Давай. Сега, докато няма никой вкъщи, мога да се пия от чешето, скъпа чашки. Махай се от главата ми. Окей. Ако пъцкам, дали мога да излеча на много високо? О, аз имам талант, брат! Тука. Така, ти махай се. И ти се махай. Долу махай се ти. Ти тука се махай също. И така. И тука така. И така. И така. Пребрах се. Какво стана тука? Давай. И хора, здравейте, това е първото ауто. И се надявам да ви е харесало както и аутото, така и видеото. Ако е така, дайте един палец, един мощен палец нагоре. Абонирайте се за канала. И да, това е. И с камбанката. Забравих да кажа и с камбанката. И тук забравихме да видим на гост. Да. И в момента Ади ще се появи тук. Защото и той ще казва някакви неща, не знам какви са негови неща. И той се появи след 3, 2, 1. Здравейте хора! Благодаря на Алекс, че ме призова тук и дано да ви е харесало това видео толкова много. И дайте един мощен лайк, както Алекс каза. Не го правете два, така няма да дадете лайк. Ни с абоната. Просто дайте по един път. Един огромен, най-големия, който можете. Мощен лайк. И искам да проверите най-новия канал, където още не съм качил видео, ама ще пусна на Атка28. Скрил съм видеята за вашето здраве. Да се пазите от страшното. И затова, може би ще качим след малко, по-късно ще видим на другия канал. Чаото от мен!